Международният факултет на University of Sheffield City College проведе в Солун тържествена церемония по дипломиране на своите студенти. Това е един много специален момент, който сме чакали толкова много време, 4 години, и сме минали през много трудности, през успехи. Повече от 25 години в престижната MBA програма се обучават менеджери от България и региона. Ние работим върху бизнес казуси, като прилагаме теорията, за да ги разрешим. Изключително качествени преподаватели, много от тях с опит в дългогодишен в реалния бизнес и примери от практиката. Титлата Honorary Scouse получиха кмета на Солун Янис Бутарис и английската писателка Виктория Хислоп. I'm honored and grateful to the University of Sheffield for bestowing to me upon me the honorary doctorate. This is a great honor as it comes from one of the finest universities in the world and the leading research university. This is a great honor being bestowed on me today and I am indebted to the University of Sheffield for such recognition and also to City College Thessaloniki, the international faculty. Your university is one of the top academic institutions in the UK and respected worldwide. На церемонията присъстваха официални гости от целия регион и България. Много положително, че Шефилдския университет работи с университет в България, в София. А ние в столична община също много поддържаме развитието на образованието. Много от завършващите студенти вече са стартирали успешно кариерното си развитие. В момента, в който си дадох магистърската теза, веднага ме извикаха от една компания. Работя по това, което съм завършила буквално едно към едно. Международният факултет на University of Sheffield предостави възможност на студенти от България и целия регион за придобиване на престижна британска диплома. В София университетът предлага бакалавърски и магистърски програми съвместно с нов български университет.